южните склонове на Рила, на десетина километра от ски курорта Банско, се намира село Бачево. Края на август обаче, не бързайте с ските, екипировката и шеметните спускания по прекрасните писти на Пирин планина. На 2 км от град Разлог, в разделната зона между двете величествени планини Рила и Пирин, можете да посетите село Бачево. Селото е приютено в прегръдките на Разложката котловина, в най-низките разклонения на югозападната част на Рила. От него спокойно можете да погледнете Пирин, поредната прелестна гледка, която предлага българската природа. Надморската височина е 920 метра, а климатът и разположението на селото предразполагат към успешен планински и селски туризъм. Ако обичате конете и ездата, то това е вашето място. В Бачево има 4 конни бази, които предлагат уроци по езда, разходки с коне и магарета, както и специализирана програма за терапевтична езда. Едната от тях, конна база Русалиите, беше и наш домакин. Освен конна езда, местността предлага отлични условия за туризъм с прекрасни и леки планински пътеки за преходи. Тук се народен празник е Тодоров ден, наричан още Конския велик ден, когато през март се провеждат ежегодните надбягвания с коне – кошии. Около селото има няколко минерални извора, а също така има и изграден балнеосанаториум в местността Ръждавец. Село Бачево е с население от около 2000 жители и по този показател можем спокойно да го определим като голямо. Положителна роля за инфраструктурното и благоустройствено развитие на селото играе близостта му с известния зимен курорт Банско. Пътищата са асфалтирани и добре поддържани целогодишно. Селото е изцяло канализирано с нов водопровод, а жителите и гостите на Бачево пият чиста рилска вода. Конна база Русалиите е създадена преди няколко години, но вече разполага със сериозен брой коне от различни породи. Намира се на километър и половина от Бачево нагоре в планината и пътят до там трябва да се мине внимателно. В базата се осъществява не само тренировъчна и спортно-състезателна дейност, но се и развива и популяризира конния спорт. Създадени са условия както за любителска езда, така и за конен туризъм по прекрасните екопътеки на Рила. Базата разполага с инструктори за начинаещи и напреднали, които могат да ви помогнат в специализирани курсове по езда. Интерес представлява и мини-резерватът от диви пернати представители на местната фауна – фазани, пауни, токачки. Има и екзотични обитатели, като един горд, наперен и леко надменен папагал. Охраната е поверена на големи каракачански кучета, тъй като хищниците в района, главно лисици, са примамвани от пернатите обитатели на мини зоопарк. Конна база Русалиите е разположена на почти равен терен, заемащ площ от 12 декара, а в близост до нея посетителите могат да се насладят на кристално чиста планинска река. Освен за спорт, тя е подходящо място за забавление и почивка, а наблизо започва екопътека до връх Русалиите. Хотелският комплекс към конната база е готов да посрещне както малки, така и големи групи туристи. Новата сграда е триетажна и разполага с близо 20 стаи с по 2 легла и 5 апартамента. Също така има и веранда, от която се открива великолепен изглед, зала за пресконференции, тераса с маси за хранене на открито.
любителите на екзотиката могат да се насладят на покрито външно барбекю, разположено до рекичката. Ако случайно сте забравили да се подсигурите с месо, то малко практика с лък няма да бъде излишна. След тренировката планината е ваша за набавяне на пресни мръвки. Е, не винаги. За наш късмет не ни се наложи да ползваме лъка. Предварително готовите продукти изискват единствено запалване на огън, но ако разполагате с професионалист, това не е проблем. Външният бар е на разположение за забава под звездите. Леката и приятна разходка по пътеката над хотелския комплекс е по силите на всеки турист. Пътят се вие сред вековната гора, а на места има беседки за почивка. Нашият домакин Филип ни обясни, че същият маршрут е ползван и за разходка с конете на конната база Русалиите. След около 40 минути лек ход можете да видите поредното богатство на Рила. Естествено джакузи, създадена от природата. Макар че реката е планинска и водата е студена, горещите летни месеци дават възможност да се разходите в този природен феномен. До него се издига висока 15-метрова скала, която в скоро време ще бъде оборудвана за любителите на скалното катерене. Останало в сянката на известния ски курорт Банско, село Бачево търпеливо и настойчиво търси своето място на туристическата карта на България. Природата не е пестила сили в разкрасяването на района, а местните жители с ентусиазъм и желание се грижат за своята земя. Близо до природата, в хармония с планината и нейните обитатели, това е законът, по който тече животът тук. Днес село Бачево с надежда гледа в бъдещето, а хората добронамерено посрещат всеки гост. По стара българска традиция нашите домакини сложиха на масата типичното ястие за региона – фудула. В едно българско село настроение по-български.